Еленино хоро. 7/8 тактов размер с трети дълъг дял. Един такт броиме така. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Хорото се изпълнява за 3 такта. А сега да видим хорото. Раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, три. Изходно положение. Тялото е обърнато по посока на движение на хорото. Първи такт. На раз, два, стъпка с десен крак напред. На раз, два, стъпка с ляв крак напред. На раз, прескок на десния крак вдясно, като тялото се обръща към центъра на хорото. На 2, прескок на левия крак зад десния. На 3, пауза. Да направим първи такт. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Втори такт. На раз, скок на двата крака. На 2, левия крак се изнася в свивка. На раз, два, подскок на десния крак, спусък с левия. На раз, прескок на левия крак вляво. На 2, прескок на десния крак зад левия. На 3, пауза. Да направим втори такт. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Трети такт. На раз, скок на двата крака. На 2, десния крак се отделя свивка. На раз, два, подскок на левия крак, спусък с десния. На раз, прескок на десния крак вдясно. На 2, прескок на левия зад десния. На 3, пауза. Да видим трети такт. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два, три. А сега да свържем цялото хоро. Раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, три. Описание на ръцете. Първи такт. Ръцете са свити в лактите, като на раз, два, три се спускат до назад. На втори такт изпълняват люш напред и назад, и на трети такт се свиват горе. Сега да ги направим с броене. Раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, три. А сега да видим хорото, свързано с ръце и крака. Раз, два, раз, два, раз, два, три, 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 раз, два, раз, два, раз, два, три.